Чакаме резултати. Работят Външно министерство на България и Външно министерство на Република Северна Македония. И тогава, когато има истински резултати, ще бъдат съобщени и ще бъде всичко публично оповестено. Това, което българското правителство и лично премиера всъщност биха искали да видят поради протегнатата ръка за подновяване на диалога, и сега да видим наистина някакво доказателство за това, че Република Северна Македония взима сериозно, има сериозно отношение към езика на омразата и към дискриминацията на българското етническо население. Затова това са следващите стъпки, които очакваме, след което ще можем да продължим работата, но външните министерства работят.